Федеральной Республики Христу Иордано. Уважаеми съграждани, уважаеми дами и господа, скъпи изпълнители, завърши тържественият концерт, посветен на Денят на Съединението. Честит празник! Ден на Съединението! Съединението прави силата! Нека си пожелаем здраве, радост, нови успехи в съхранение на българските културни традиции, за да ги има и оцелеят в нас творческият дух и вярата в доброто. Желая ви лека нощ и добро сънване! Утре пак ще почне да ни се отстави.